Здравейте хора! Как сте? Аз съм Алекс Бунов и сега ще играем една игра, където е основана на бъгове. Да, точно така, чухте ми. Хората, които са направили играта, сигурно си викали: за какво да направим хубава игра? Как може да направим игра с бъгове? Това ще е най-хубавата идея. Няма значение, играта изглежда забавна и затова нека да започнем да играем. Така. Да. Както виждате сега, играта показва толкова много геймплей и такива графики. И виждате ли детайлите в физика на козата как ближи пръста? Да. Това ако няма този детайл в вашата игра или в някоя друга игра, просто не знам за какво се занимавате с това. Добре. Какво са, пич? Да ти помогна ли с нещо? О, дедеяс. Здравейте хора, какво правите? Моля да дойда, не знам как ми стоят краката във въздуха. Да, няма нищо, аз левитирам задните ми крака, но няма нищо. Ще да ви какво правите. Оп. Варел, моя таен враг. Не искам сол. Варела. Какво правите? Изглежда имате много хубава вечера. Да, и събираме. Нали не ви преча? Да, не ми преча изобщо. Какво правиш с стената, мъже? Оли, тя се заклещила. Добре, няма. Да, не ви преча, нали? Да. Добре, благодаря, че ме поканихте. Нали може да изчисти? Да, благодаря ви. Благодаря. Баскетбол. Естествено, че искам. Хубав телевизор. Много лошо ще стане, ако го чупа, нали? Нали? Да, хора, благодаря за гостоприемството. Я видим кой има на втория етаж. Какво правиш, човек? Мен, явно си ми нови приятел. Да, махай са. Шит. Да, виждаме, че... не. Я видим кой други става. Да. За мен няма препятствия. За козите, ако вие не сте знаели, козите просто минават през всичко. За тях няма препятствия. Затова са пазети от тях. Какво ще стане, ако го сложа? Шит! Treadmilling. Да. Gasoline! Бензин! Ще те взема. Блоинг? Добре. Стига с тя глупост. Така, пресичам една коза, да, пресичам. Спри буса! Коза не ви... как му удари. Get hit by a car, of course. Какво става тук? Плинк. И знаете ли какво? Тази коза е мутирала. Както виждате, може да пренасяш камион. Не можеш. Щеше ли е хубаво да измислят нещо такова? Плинг. Моля да скочи това, бе. God damn it. Но ще мога да скочи на колата, явно. Плинг. Не мога ли? Какво става тук? Аз трябва да... Да, физика. Хора, каквото знаете за физиката, моля преповторете вашите класове в 7-ми клас. Идва клас, спри! Не спри. Аз съм само една козичка и си гледам пътя. И чуваме камиони или плачи идва, така че по-добре се отдръпна. Ей! Гледай къде вървиш, бе? Не виждаш ли козак? Гледай тук стрит. Какво правите, хора? Да, протестираме. За какво протестираме? No penis shit. Добре, това ще го иза. Тая игра. Аз протестирам с моята баскетболна топка. Scare the shit out of him, of course. За какво си депресиран? Нати баскетбол.
Какво правиш? Добре ли си там? Да, явно само си почиваш. Както... Какво правиш с тая пръчка? The fuck? Къде отиваш, бе? И ти ли Маха се от тука. Ще ми протестирате. И аз мога да креща, ама не значи нещо ще направя. Какво пише тук? Да, разбрахме. Какво става, хора? Искате да се присъединя към вашето парти? Ain't no party like Alex party. Какво става, бе? Ха! Те крещат, защото съм толкова добър танцор. Нали? Нали? Какво става сега, бе? Диференциране си. Искаш да ти помогна? Моите рога помага на всеки. Шит! Точно такава шит! Да, точно такава шит. Той къде отиди, бе? Оли не! Къде отиди, бе? Къде отиди, бе? Огън! Монет, какво правиш, пич? Махай са! Барбекю такова. Моля влезна тук. Плинг, плинг. Хубава музика. Има трамплин. Какво това там зеленкото? Че трябва да скочим по-назад. Плинг, плинг, плоинг, плоинг. И сега Алекс продължи да скача на дебилския си трамплин. Така, взех ви от вашето важно време, за да ви кажа това безсмислено съобщение. Така. Да, както виждате, това е най-добрата игра на годината, ако не сте знаели, ако не сте забелязали изобщо. Да. Кой did with мен? Ще се поразходи. Да. Явно ни стават... И двете коли експлодираха! Лоджик. Я видим какво там има горе. Ти знаеш какво ще има. Какво е това, бе? Мога така... Ой! Плинк. Идва! Козела с най-много разрушителност на света. Да, виждам и най-удобната позиция. Просто... Браво! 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 Просто най-удобната позиция. Как не съм се сетил аз до сега? Браво! Браво, просто... Не, просто трябва да го аплодирам. Просто... Не. Трябва. Айде, камък. Ти не си камък, ти си някакъв мутански камък. Както виждаш, то някакъв стрит рейсър. Не се притесняй, камък. Ще се грижа за тебе, ще те гледам и ще си играя с тебе, както правя сега. И ще скачам на трамплин с тебе. Да, както виждате, тази игра прави перфектна логика. Да скачаш на трамплин с сигурно 1 тонов камък или скала. Наистина, е перфектна физика. Просто какво да ви кажа. Такава физика на други игри, като Battlefield и Call of Duty, просто няма такова. И GTA San Andreas дори е по-зле от това. Просто така... Вие какво знаете за бъгове? Уиii! Може. Плинг. Чу се, какво ли има тук? Махай се, камък. Не искам повече тебе се виждам. Защо ме зарязваш? Какво става тук, бе? Не ме гледайте, аз само минавам. Бич! Прескочих това. Бах ти яко. Аз мен кола. The fuck? Това е най-добрият дрифт за годината. Представяме ви дрифт с козел. Най-добрият дрифт на годината. Посещавайте сега. Само за 50 лева. Най-зрителното. Просто най-хубавото нещо, което се случва цялата година. Разбирате, това е козел залепен. Езика му е залепен за колата. И... Кой обясна? Безсмъртен козел. Няма ли отидете го гледате? Няма! Тогава ще отида. Просто как няма да отидете на това? Какво е това тук? Много интересно.
Фейт хора, как сте? Дано ви е харесал клипа. Харесайте го в YouTube естествено, коментирайте и го споделете с вашите приятели. Това беше от мен. Има следващия клип, ще бъде скоро. И дано ви е харесал този. Това беше от мен. Чао! Dick straight up, you know why? Art black, wide open, clap off, clap at him and not rap nicer than Santa with no claws. Track twice as bananas with no chorus. Yeah, it's suicide murder. In the hood like catalytic converters, on the block like Lego, in the streets like street light. 3 little pigs is what I be on these beats like.